Здравейте ви, Бокс и YouTube! Днес ще ви покажа как да си сложите Too Many Items mod за Minecraft 1.5. Става и за 1.4.7 и 1.4.6. И да започваме. Линк ще има в описанието. Ето, аз сега ще си изтегля. Така. Тук трябва да изчакате 5 секунди. И готово. Изтеглиха ми се. След това ги разархивирате. Разархивирайте Too Many Items в нещо заби. Да видим. Хайде. И ето. Разархивирате. Тук си показвате къде да ви го разархивира. И ето. Доста ми насича, не знам защо. И така. Опа. Окей. След това, ако сте на Windows XP, натискате изпълнение, AppData, пишете %, AppData %, и давате OK и влиза в папката. И ви влиза в AppData. Тук има една папка .minecraft. Ако сте пък с Windows 7, пишете в търсачката %, и ви излиза на папка Roaming и там ви е Minecraft. След това влизате в папката .minecraft, след това в bin и отваряте. Не знам, чакайте вида. Само да изтрия тези стари версии. И тази. След това отваряте Minecraft 1.5 жара с WinRAR. С WinRAR. И само ми го отвори. Ето. Хайде. Доста ми насича, не знам защо. И и ако имате ето такава папка, ако имате папка MetaInf, триете я. Триете папката MetaInf. Може да отнеме малко време. И през това време да влезна. Там, където изтеглих Too Many Items. Download. И ето. Too Many Items. Следващата стъпка е... нещо не... Следващата стъпка е да пренесете всички файлове от Too Many Items. Дори ето тази снимка, защото тя помага. Има едни картинки там. Чакайте. Че нещо... не мога да ги захвана всички. Добре, няма значение. Пренасяте тези файлове. Окей. След това и останалите. Не съм сигурен дали вкарах и този тъпия компютър. Още ги пренеса всички надолу, че не съм сигурен дали вкарах. Там имаше един файл.
Съжалявам, че нещо компютъра ми не е вред, ще трябва да го преинсталирам. Но ето тези файлове ги пренасям. Окей. И мисля, че е готово. Да проверим. Опа. Окей. Окей. Излизам от интернет. Надявам се да спре да ми насича. В камтасията не съм изгасил. И влизаме в Майнкрафт. Странно, че така ми насича. Да има сега как ще пуснем Майнкрафта. Да, определено компютъра ми е за преинсталация, но да видим. Launch. Чакваме. Но какво става? Апдейтва Майнкрафт като... И да, няма да мога да ви покажа, но така става, сигурен съм, че така ще стане, защото нещо на мен ми апдейт на Майнкрафт и сега ми е махнал тези файлове. Сигурен съм, че ще ви се получи. Линка ще го има в описанието. Ако не ви излизат домейната, натиснете просто бутона О и ви уверявам, че ще го имате. Да видим. Може пък да се е показало, може според мен няма, но да проверим все пак. Да, няма. Добре, да не ви притеснява това, на мен нещо ми се бъгне и за това, но на вас ще ви стане, уверявам ви. И да, това беше от мен Дървото ТВ. Ще се видим следващия път. Мисля да кача Survival епизода ми, който още не съм качил. Трябва да го коментирам. И да. Ендърмен. Бай-бай!